Добре дошли, хаджи. Малко ли ви беше пустинята? Тук хората житни зърна броят. Той хаджилък тръгнал да прави. Кой ще ме гледа в това време? Тебе те взима сина на чорбаджията. Ще зяпат. Тато, Елица ме чака. Що ме за сватба? Жените са търпеливи. Стане ли глад, пръв ще му разбия вратата. Аз може и да не я облека. Какви ги говориш? Нещо много лошо става от татъка Балкана. Господи, позволи ми да съчетая тия твои чеда. Чувате да ви поради! Един да не остане!